жена. Така че, дами и господа, оркестър, готови ли сте да свирите най-якия метал сол на света? Чакаме съдърната да захари младо жени.
Yes.
Всичките ми ги кажи колко са, няма да ме издържиш. За младоженците да са живи и здрави. Добре. Три села от братовчетката да е жива и здрава. Ето. 100 евро от всеки сайкан беше. Вие сте заедно двамката да сте живи и здрави. Айде музика!
Отвържи го това да се вържиме човече, поделя се това по напър. Със старо при малко ще ни е трудно да играме, да знаеш от сърце и за теб от сърце. Що не ми вярваш? Ей, как ще не ми вярваш? Кога съм те лагала в този живот за първи път нещо? Айде да им пошат там, за долу ще играй, ключай. Само да не мога да играеш с мене, виж какво става. Айде, момчета, 3-4. Стоте кинта. Yeah.
пътя. Thank you.
характер за ръчните. Това да бъде за вас. Шефке. Шефке, внимавай. Кемано башо е ровенге. За най-скъпиша. Yeah.
младежите да дойдат тук при нас. Всички приятели. Това се
1500 lira para. Sağ olunlar, olur. O da siz onu kayacak. Oldu mu işe nasıl var oradaki? Bensin. Tamam. Sevcan'dan motor çekti. 200 lira para. Vodka parası var. Çalgıcı parası var. 2 lira bir şey oldu. Sağ olun. Hadi şimdi bütün kardeşlerini alalım. Beraber oynayın, tamam mı? Hüseyin'in çocuğundan Bağlar Sosyal. Deniz'de 100 euro. Sağ olun. Kopa da gelin. Bağlar Sosyal. Gürcan'dan 100, 200, 300. Oyunumuzu gelsin. Yok sonra. Engellik yapma yavrum, sana git işin. Gel buraya.
Ah! Var mı?